Брюксел за ситуацията в България. Има ли върховенство на закона у нас, според европейските депутати? И каква е оценката на политическото семейство на ГЕРБ ЕНП? И до ден днешен продължават да се продават книжки. А това не са продажба на книжки, това е продажба на смъртен акт. Как да се провеждат курсовете за шофьори? Новите правила скараха бранша. Автоинструктори готвят национален протест в сряда. Кой е българинът, който разреши 100 годишен спор между бащите на квантовата физика, Алберт Айнщайн и Нилс Бор? Предложих и направих експеримент, считан за невъзможен в обзоримото бъдеще. Добър вечер, това е Посвета и у нас. Дебат за България в Европейския парламент тази вечер. Темата – върховенството на закона и основните права у нас във връзка с протестите и обвиненията за корупция. Резолюция по темата ще бъде гласувана в четвъртък. Протестите у нас продължават. Част от протестиращите пътуваха до Брюксел, за да изкажат позициите си и там, пред сградата на Европейския парламент. В София, 89-я ден на недоволство, премина спокойно. След секунди, какви са електоралните нагласи, ако изборите бяха днес? Множество технически проблеми съпътстваха дебата за България, който се проведе тази вечер в Европейския парламент. Евродепутатите и представители на Европейската комисия и Германското председателство обсъждаха върховенството на закона и основните права в страната ни във връзка с протестите и обвиненията за корупция. Сега на пряката ни линия от Европарламента включваме Десислава Апостола. Здравей! Какво се случва днес в Брюксел на тема България? Добър вечер от Брюксел. Множество технически проблеми съпътстваха дебата за България. Залата беше също така почти празна. В нея присъстваха предимно българските евродепутати и няколко представители на Комисията по граждански права, която инициира резолюцията за България. Иначе двамата еврокомисари Вера Юрова и Дидие Рендърс, които се занимават с въпросите, свързани с правовата държава, също бяха тук. Те представиха позицията на Еврокомисията, която е добре позната. Вера Юрова каза, че Европейската комисия продължава да наблюдава Брюксел и в рамките на новия механизъм за върховенството на закона и свободата на медиите, и в рамките на механизма за сътрудничество и проверка, който продължава своето действие. От страна на германското председателство тук беше германският министър по европейските въпроси Михаел Рот, който пък съобщи, че България е една от петте държави, която ще бъде разглеждана през ноември на съвет по общи въпроси. Докладът за България ще бъде разглеждан на този съвет. Иначе българските евродепутати си размениха остри критики. От страна на Европейската народна партия и от ГЕРБ обвиниха БСП, че се опитват да политизират ситуацията, че я използват за предизборни цели. Остри критики се размениха и Илхан Кючук от ДПС и Ангел Джамбаски от ВМРО. Всъщност дебатът наистина беше много труден за проследяване заради тези технически проблеми. Остава резолюцията, която беше приета, както казах, от Комисията по граждански права. Остава отворена до четвъртък. До тогава могат да бъдат нанасени промени в нея. И след това тя ще бъде гласувана окончателно от пленарна зала. Лидерът на групата на ЕНП Манфред Вебер изрази категоричната си подкрепа за българското правителство. Какво казаха още в залата? Чуйте. Бойко Борисов ръководи едно проевропейско правителство. Той проправи пътя към еврото и винаги е подкрепил механизма за върховенството на закона. Борисов иска такъв механизъм, така че в България не всичко е перфектно. Пред българското правителство стоят още много задачи, но страната върви по правилния път. Смяна на правителството не се постига с демонстрации, а избори. Редовните избори в България са през март до година. Тогава избирателите могат да изразят волята си.
Големи имена сред някои от политическите семейства тук подкрепиха господин Борисов и екипа му и искам само да ви попитам, знаете ли кого подкрепяте? Защото подкрепяте една внимателно оплетена мрежа от хора, които са обект на сериозни обвинения за корупция, пране на пари и измама с европейски средства. И една система, която потъпква върховенството на закона, демокрацията и европейските ценности. Виждала съм как полицията влачи жени и снимки на деца напръскани с сълзотворен спрей. Това ли е защита? Сигурни ли сте, че това искате да подкрепите? Днес гласът на българските граждани вече се чува ясно в цяла Европа. Това е глас, който призовава за незабавно връщане на принципите на върховенството на закона и демокрацията в страната. Мисля, че е символично, че имахме технически проблем с микрофоните точно когато говорим за демокрация, свобода на словото и плурализъм на медиите. Видяхме, че колкото повече микрофони, на които можем да говорим, имаме, толкова по-добър дебат се получава. А този беше много добър и по много сериозна тема, каквато е върховенството на закона. В този конкретен случай и в България. Както казах и в началото, ние ще продължим да работим по механизма за сътрудничество и проверка, защото все още има много неизпълнени неща. Никога не е ставало дума просто за отмятане на задачите. Искаме да видим резултатите и устойчив ефект в българското правосъдие, борбата с корупцията и организираната престъпност. Преди дебата в пленарна зала, тук в Брюксел, пред сградата на Европейския парламент, днес имаше и два протеста. Днес около обяд тук беше лидерът на Да, България Христо Иванов, заедно с евродепутата от Европейската народна партия Радан Кънев и техни симпатизанти. А малко преди протеста тук дойде и един от представителите на отровното трио, професор Минеков, който също се срещна със свои симпатизанти, както и с евродепутат от България и от други държави. Благодаря, Десислава Апостолова. На живо от Европейския парламент. Дискусия за ситуацията в България днес имаше там. А тази вечер в района на площад Независимост се проведе традиционния антиправителствен протест с искане за оставката на премиера и главния прокурор. Малко след 20 часа на фасадата на Народното събрание бяха излъчени откъси от интервюта с премиера Борисов и представители на властта. И видеоматериали от Брюксел с участието на професор Минеков от отровното трио. Наживо на протеста беше излъчен и част от дебата в Европарламент относно върховенството на закона у нас. Заради технически проблем излъчването беше прекратено, а демонстрантите се отправиха на традиционното си шествие към Орлов мост, където блокираха движението. Обществени нагласи за ситуацията в държавата. По данни на Alpha Research, подкрепата за протестите продължава, а ерозията на доверието към институциите и правителството се задълбочава. Изследването е проведено между 21 и 30 септември сред 1031 души. Около 2/3 от пълнолетните българи продължават да подкрепят протестите в страната. 36% от анкетираните са отговорили, че напълно подкрепят протестите, а тези, които са посочили като отговор въобще не ги подкрепям, са около 14%. Според проучването, категоричната подкрепа за протестите в София намалява, а се увеличава тази в по-малките населени места. И още, президентът Румен Радев запазва позитивен баланс в личния си рейтинг. Премиерът Бойко Борисов е с одобрение от около 20%, а отрицателните оценки за него са около 56%. Ниски са процентите на одобрение на правителството и на парламента, неодобрението за двете институции е около 60%. Позитивните оценки за главния прокурор са 12%, а негативните 55%. Електоралните нагласи изглеждат така. 20%, малко повече от 20%, са отговорили, че биха гласували за ГЕРБ. По-малко от процент, дали партията на Борисов от БСП, за социалистите, биха гласували 19,6%. Трети са Има такъв народ, следвани от ДПС и Демократична България. Като най-подходяща перспектива за управлението на страната, 44% посочват, че виждат оставка на правителството и пресрочни избори. Редовни избори искат 56%. Като малко над 31% смятат, че кабинетът трябва да продължи да управлява до края на мандата си през март, а близо 25% очакват правителството да подаде оставка, но да се състави ново в рамките на това народно събрание. Тези данни карат социолозите от Alpha Research да направят извода, че изходът от сегашната ситуация остава твърде неясен. Можете да видите всички данни на сайта ни.
Започна дългоочаквания ремонт на част от магистрала Тракия след серия инциденти. Опасната отсечка от Чирпан до Стара Загора, дълга 52 км, най-после ще бъде обновена. Това ще струва 90 милиона лева. Първо ще се ремонтират 12 км между пътен възел Белозем и Оризово. Ограничението на скоростта там ще стане от сегашните 90 на 70 км в час. Малко след 14 часа участъка беше затворен и трафика към Бургас между 156 и 168 км се осъществява двупосочно в платното за София. През 3 метра са поставени ограничители, които сигнализират шофьорите за новата организация на движението по магистралата. Посока Бургас влизат в другото кръго. Ограничението започва отгоре и големите табели са стрелки, които указват движението в коя посока да влезат. Ограничение има 70, 50, накрая на всички табели, които са поставени. Последната табела е 50. С 50 км да се движат в този участък. Да влезат в прозореца посока Бургас. Шофьорите посрещнаха с облекчение новината за ремонта. Слава Богу, че се случва този ремонт, защото не е възможно 40 км да караш 90 км по магистрала, която е предвидена за 140. Не мога да повярвам и това е дълго очаквана новина. Първият етап на реконструкцията ще е отсечката от пътен възел Белозем до пътен възел Оризово. Тук до началото на ноември трябва да бъдат положени 36 000 тона асфалт. В асфалтовите смеси ще бъдат използвани полимер модифицирани битуми от най-висок клас, както и фракции, които напълно отговарят на изискванията за много тежко и тежко движение. Няма да бъдат пренебрегнати и пътните съоръжения. Ако климатичните условия позволяват до края на годината, ще се работи по останалите 40 км до Стара Загора. Платното в посока София ще бъде ремонтирано през пролетта. Близо 90 милиона лева са предвидени за ремонта на 52-километровия участък. Средната цена за километър е по-висока от цената за построяването. След два неуспешни опита, днес стартира делото за скандалния строеж край Алепу. Според прокуратурата, разрешителното за строеж за подпорната стена с хотел трябва да бъде обявено за нищожно. Причината. Нови факти по случая, внесени към обвинителния акт, показват, че разрешителните книжа не са официално обявени на сайта на община Созопол, както е по протокол. След като днес беше даден ход на делото при закрити врата, административният съд е назначил няколко експертизи за установяване на факти по казуса. Според засегнатите страни, община Созопол и фирмите инвеститор на обекта нарушения няма. След изготвянето на назначените експертизи, делото ще продължи в края на ноември. Автошколи и превозвачи влязоха в конфликт заради готвените нови правила за провеждане на шофьорски курсове и изпити, които предвиждат и курсовете, и изпитите да минат на пълен електронен контрол. Различни представители на транспортния сектор подкрепиха промените на дискусия в КНСБ. Автоинструкторите обаче не са съгласни и се готвят за национален протест в сряда. Позициите от Николай Минков. Зад новите правила застанаха представители на различни сектори от транспортния бранш. В момента съществува едно понятие работещ за себе си инструктор. Този работещ за себе си инструктор не разполага с материална база, не разполага с автомобил. Това са хора, които не носят отговорност за своята работа. С въвеждането на дигитализацията и на това приложение, това ще е гаранция, че всички млади водачи, преди да отидат на изпит, на 100% ще са получили часовете, които са платили, им се полага. Асоциацията на международните превозвачи очаква с новите промени да се повиши качеството на обучение. В 90% от кандидатите, тези хора, които имат завършена правоспособност категория Е, не знаят как да влязат в кабината, не знаят как да слязат от кабината, камо ли как се кара напред, да не говорим за каране назад. Мотористите подкрепиха готвената наредба и поискаха задължителни часове кормуване за младите мотоциклетисти след като получат книжка. И до ден днешен продължават да се продават книжки.
А това не са продажба на книжки, това е продажба на смъртен акт. Автоинструкторите се обявиха категорично против новата наредба. Защо автомобилна администрация в момента 30% от техните служители са на граждански договор? Значи ние учиме калпаво и не сме съгласни за граждански договор или те не са съгласни, а техните хора изпитват страхотно добре и затова ще бъдат на граждански договор. И попитаха защо е нужно да купуват нови автомобили, които ще са само за обучение на курсисти. Тези, които летят със самолетите и агенциите, които правят полетите, самолетите на агенциите ли са? Или са взети под наем? Според автоинструкторите, дигитализацията на учебния и изпитния процес ще оскъпи курсовете. Това са търговци в момента, които искат да печелят от тази електронна система за провеждане на обучението. От ДАИ отхвърлиха обвиненията. Тези дейности няма да се заплащат нито от учебните центрове, нито от преподавателите, нито от курсистите. Тази електронна система ще бъде на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. От ДАИ увериха, че ще се съобразят всяка препоръка на бранша преди новата наредба да влезе в сила. В парковете на София има повече от 5000 частни имоти. Проблемът с тяхното отчуждаване е спешен, защото за повечето терени срокът за изкупуване изтича през 2022. Вече се готви доклад с предложение за имотите за изкупуване, средствата за които да влязат в бюджета за до година. Кметът Йорданка Фандъкова пък представи програма за проекти с участието на гражданите. Така те ще имат достъп да участват пряко във формирането на инвестиционната програма за 2021. Анализът на имотите е почти готов, като те са с различна степен на спешност. Най-сериозен проблем с такива частни имоти има в зелените клинове, които свързват града с планината. Кръстова вада, парковете Източен, Западен, Северен, Въртопол, Лозенец и Южен. Освен с пари, компенсацията може и да е възможност за инвестиция на друго място. Собствениците на тези имоти през годините се чувстват ощетени или несправедливо отредени за озеленяване. Обикновено собствениците на тези имоти очакват се ни доста по-големи обезщетения от тези, които са данъчните отсеки. Общинското предприятие Софпроект се трансформира на София План и вече ще отговаря за цялостното пространствено планиране на София. Задачата на новото амбициозно ръководство е да обединят всички стратегии за развитие на София. В момента имаме 28 стратегии и програми за развитие, 10 стратегически плана, отгоре на всичко общ устройствен план, както и десетки подробни устройствени планове. Това е нашата цел, на базата на визия за София, да променим всички стратегии, така че да има една машина, практически една система за оценка на средата, за планиране на средата. А занапред всички граждани на София ще могат пряко да участват в проектите. Йорданка Фандъкова представи програмата София избира. Тоест, гражданите предлагат и избират, а общината реализира тези проекти. Бюджета, който предвиждаме да отделим за тази програма, е в размер на 1,5 млн. лева. От днес до 25 октомври можете да изпращате и вашите идеи. Гласуването ще е през ноември, а проектите, които получат най-много гласове, ще бъдат изпълнени до година. Коронавирус у нас. 69 нови случаи на заразени при направени 1278 PCR теста. Това прави около 5,4% от общия брой изследвани за денонощието. Доналд Тръмп написа в Twitter, че ще бъде изписан от болницата малко по-късно днес. Американският президент допълва, че е добре и посъветва хората да не допускат страха от коронавируса да доминира в живота им. Според него, по време на неговото управление са разработени добри лекарства и допълва, че се чувства по-добре, отколкото преди 20 години. Преди часове стана ясно, че и говорителката му, Кейли Маккенали, е заразена. Все повече хора от обкръжението на американския президент с коронавирус. Смята се, че те са се заразили по време на събитие в Белия дом на 26 септември, на което Тръмп обяви номинацията си за Върховния съд. Състоянието на 74-годишния Доналд Тръмп се е подобрило и може скоро да бъде изписан. Личният му лекар не скри, че в хода на лечението е имало и периоди на влошаване. Когато го прегледах в четвъртък, симптомите му бяха леки, но в петък преди обяд имаше силна треска, а кислородът в кръвта за кратко намаля. Ето защо имах опасения, че е възможно бързо влошаване на състоянието му. Въпреки подобрението след направената кислородна терапия, е решено Тръмп да бъде преместен в болница, където е приел 2 дози от лекарството против малария ремдесивир. СЗО препоръчва това лекарство да се прилага само за най-тежките и критични случаи. Ще го лекуваме с ремдесивир за 5 дни, придружено и с друга терапия. Караме го да се разхожда и да се храни. Важно е да се движи. Ако продължи да се подобрява със същото темпо, се надяваме да можем да го изпишем.
Докато се очаква да под карантина и бидейки силно заразен обаче, Доналд Тръмп реши да напусне болницата за кратко, като преди това намекна в Твитър, че предстои изненада. Малко по-късно кортежът му беше забелязан в района на болницата, а носещият маска Тръмп помаха на привържениците си. В автомобил му имало двама агенти на Secret Service, които трябва да останат под 14-дневна карантина. Лекари, сред които и служители на болницата, в която Тръмп е настанен, са категорични, че е изложил на риск както себе си, така и екипа си. Все повече хора от най-близкото обкръжение на Тръмп са с COVID-19, освен съпругата му Мелания, която е отказала да го посети в болницата. С потвърдена диагноза са няколко от съветниците на президента, двама сенатори и републиканци, личният му асистент и ръководителят на предизборния щаб. Тръмп все още не е коментирал дали ще участва във втория дебат срещу Джо Байден, насрочен за 15 октомври. Започна посещението на вицепремиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов в Съединените щати. Каракачанов се е срещнал с Маркус Томи, който е директор по НАТО и европейските стратегически въпроси в Съвета за национална сигурност към Белия дом. На срещата е дадена висока оценка за напредъка в двустранното сътрудничество между София и Вашингтон. Каракачанов е връчил лично писмо от премиера Борисов до президента Доналд Тръмп. С корпорацията Lockheed Martin е уточнено, че производството на българските F-16 върви по план. Каракачанов предстои да се срещне и с секретаря по отбраната Марк Еспер. Български гении по квантова физика и информатика са тази годишните носители на наградата Джон Атанасов на президента на републиката, организирана за 17-та поредна година. Големият носител на тази годишната награда е доктор по приложна физика Златко Минев от университета Йейл, а подгласник – докторът по информационни технологии от Мюнхен Никола Чипев. Какви световни рекорди постигате, разказва Александър Марков. 30-годишният доктор по приложна физика Златко Минев разрешава 100-годишен спор между бащите на квантовата физика Алберт Айнщайн и Нилс Бор. Случайни ли са квантовите скокове? Доказах, че скокът може да се проследи, хване и обърне преди да има пагубно въздействие. Експериментът му променя основите на физиката и ще революционизира употребата на квантовите компютри. Предложих и направих експеримент, считан за невъзможен в обзоримото бъдеще. Подгласника му 29-годишния Николай Чипев постига световен рекорд за милиарди компютърни операции в секунда в сферата на молекулярната динамика. На два от трите най-големи суперкомпютъра в Германия проведохме изчисления на над 7000 сървъра, 670 терабайта RAM памет и проведохме първата в света симулация на над 20 трилиона частици при производителност на сметката над 1 петафлоп в секунда. Това прави 1 квадрилион операции. Един петафлоп е 1 милион милиарда компютърни операции в секунда, или това е една единица с 15 нули след нея. В категорията вдъхновител и създател на таланти награда получи академик Кирил Боянов от Българската академия на науките. Благодаря на всички вас, участниците в конкурса, за това, че независимо къде се намирате, вие не късате живата връзка с България. Награди за дебют и проекти с обществен принос получиха ученици и учители по математика и компютърни науки от страната, новите информационни гении на България. В Благоевград президентът Румен Радев участва в тържествената церемония, посветена на 108 години от освобождението на Горна Джумая и на Пиринска Македония. Държавният глава поздрави почетния караул и присъства на преглед на репликите на бойните знамена светини. В словото си президентът Радев припомни събитията от 5 октомври 1912 година, довели до освобождението на Пиринска Македония. Така завършваме. Следва спорта с Илия Илиев. Спокойна нощ.